някой за тях. Сега обаче ще се срещнем с един много интересен човек. Николас де Сантис се казва той. Преди няколко години за малко ни е гостувал в панела с едно кратко видео, в което ни разказваше как неговото пък сърце спира за 21 минути. Дъщеря му всъщност успява да го спаси в тази ситуация. Но Николас е от артистично семейство, майка му е легендарна испанска актриса, Мария Куадра се казва. Той обаче избира да се занимава повече с предприемачество. Като дете играе в киното, снимал се естествено, майка ти е актриса, баща ти е продуцент, снимал си се. Но днес той е абсолютно посветен на всички каузи, свързани с това да прави добро и да има добро за бъдещето на човечеството. И в този ред на мисли, преди няколко дни той връчи награда, много престижна награда, сега ще ни разкаже, на самия Далай Лама. Нека да чуем от Николас. Николас де Сантис е предприемач, който от години се опитва да се бори за по-добър свят. Произхожда от филмово семейство на актрисата Мария Куадра и продуцента Едуардо де Сантис. И като дете е участвал във филми. Но след това избира да помага на различни бизнеси, както и оглавява международната организация Gold Mercury International Award, която дава престижна награда за мир на световни личности. So tell me, how are you? Как си ти? Great. Страхотно! Току-що се върнах от Индия. Посетих Хималаите и Далай Лама. Страхотно преживяване. Връчих му награда. How come you decided to present the Dalai Как Lama? реши да му връчиш тази награда? Well, it was our Нашата организация Gold Mercury връчи този приз за мир. Светът е в такъв хаос в момента. Войната в Украйна, проблемите в Близкия изток. Проблемите не свършват и търсихме фигура, която да заслужава такава награда. И той е някой, който наистина решава проблеми мирно и искахме да продължим неговото съобщение. If you decide to give the Dalai Lama an Как се award, свързваш с него, ако решиш да дадеш награда на Далай Лама? И как реагира той? Well, the process obviously has taken. Процесът отне 2 години. Той не приема награди вече или интервюта. Ще стане на 90 години през юли и използвахме всякакви контакти на организацията ни, за да се свържем с него. Той хареса всичко, което сме правили и миналата седмица най-после успяхме. That's a big honor Това значи е чест за него и за вас, нали така? in both sides. Той е избран само на 2 години да бъде следващия наследник на тази титла. Беше много голяма чест за нас и сме наистина благодарни. And how did the whole ceremony Как се случва цялата церемония? happened? So what we did is we were asking for what would be most. Попитахме какво би било най-удобно за него и го поканихме в Лондон, но той не пътува вече, така че ние пътувахме 10 000 мили да стигнем до него. Летяхме до Делхи и после отидохме към северната част на страната. Оттам влязохме в Хималаите. Той живее в едно градче в планината и си направихме палатков лагер. Отидохме до неговата резиденция и се подготвихме да му връчим наградата. How does it feel like to be in his А как се чувстваш присъствието на някой като него? Случвало ми се да бъда на едно място с хора, чиято енергия е просто различна и са все едно от друг свят. The moment you step into his presence, Абсолютно си права. В момента, в който е до теб, усещаш излъчване на любов. Той е много тактилен, обича да докосва хората, прегръща ги и всичките му послания са за съчувствие, прошка и любов. В речта си той обясни как всеки от нас усеща любов още докато е в корема на майка си и как майката е най-важната фигура в живота ни и така се учим на съчувствие. В тибетските манастири, които посетих, монасите и монахините се държат по същия начин и излъчват това усещане, за което говориш. And how will that award А как цялото това преживяване ще се отрази на твоята организация? Вие се занимавате с много благотворителност и помагате на човечеството. Това събитие беше медийно отразено по целия свят. our PR agency measured. Агенцията ни измери, че имаме над 2 милиарда гледания в различните канали и самия Далай Лама е много отразявана фигура. А нашата организация съществува от 1961 година и сме връчвали награди за мир за хора като американските президенти Роналд Рейган или Форд за усилията им да спрат нападения и войни, както и на много други. Далай Лама е един от хората, които никога няма да спрат да се борят за мир. Ти имаш артистични корени, различен опит с тази организация и всичко друго, с което се занимаваш. Имаш и прекрасно семейство. Вярваш ли наистина, че светът може да бъде по-добро място? Както се вижда в последно време, дори един човек може да промени хода на събитията по света.
като Доналд Тръмп, например. Много интересна личност, тъй като освен проблемите, които създава, той в същото време твърди, че иска да спре ядрените оръжия. А ако има нещо, което наистина може да ни разруши, това са ядрените оръжия. Така че за мен това е приоритет, когато си говорим за мир. Светът е в процес на трансформация.